И здравейте всички! Днес съм тук, правя този клип, втора част на Windows 8, най-важните работи, и съм решил да ви покажа. Примерно, отваряте, нали, работен плод, вече отваряте си, отивате в ляво, вече знаете урока. Може би това ще се превърне в урок. Значи, отивате най-ляво тук долу и се показва вече. Натискате и се показва. Примерно, ако искате, отивате пак отгоре, пак ви се показва. Дате, примерно си отваряте някакво друго, Fruit Ninja. Примерно. Отваряте Fruit Ninja. И тук ви се показва, нали, примерно ако се отвори лесно неща, тук ще имате по-надолу под работен плод, ще имате още работи. И така, тук ви се показва, нали, играта, играете си. И вече ви е писнал, отидете така и го махате, взимате отгоре и го фащате и го метате надолу. Примерно, отваряте си, так то е, тик-так то е, морски шах. И примерно, не, чакайте, отваряте си Skype, не, Skype го махнах. Отваряте си, отваряте, какво отваряте, не знам какво отваряте. Отваряте хора. И го оставяте тук, го пускате. След това, отидете старт. След това, можете така да се пренасите. Или вече може да си хващате го и го местите. Отидете отгоре и го поставяте където, примерно, искате тук. Ето, изчезва. Отидете отгоре и го поставяте после пак. Така. Тук. Примерно, отваряте почта. Това никога не съм го използвал, това си е вредено. Този урок така е, този клип мисля да е кратък, защото много работи няма какво ви показвам. Не се сещам, поне. И ето, примерно, влезем си в Google. Маме. Така. И чакаме се свърже. Долу. Неуспешно. Стопка неуспешно. Сега идвам. Маме. Добре. Да, разбрах защо. Успешно, добре. Значи, вече хващате го. Какво подявалите? Добре, това го качих. Добре, това е YouTube. Така, хващаме и местим отстрани. Хващаме и го местим отстрани. What the fuck? Хора. Добре, тук има Skype, така. То името ми го открадна. И Skype, може тук да пишете. Много работи може да правите. Значи, много е яко, защото... Чакайте малко сега. Можете тук да си пуснете някакво видео. Примерно пускаме... да си пуснем този клип. Не, чакайте. Трябва да се пусне по друг начин. Чакайте сега. Не знам какво пише, обаче. Сега, дясно копче отвори с видео. Това се е вградено в Windows. Отваряте го и тук ви вече се спуска клипа. Значи, клипа може да го преместите така отстрани. И здравейте всички боксери. И да, само че нещо ще стане. Мачът срещу Джим Харис срещу... Нещо, в смисъл смалява се. Не знам, би трябвало да се направи както е.
Не знам, да видим. И... Да, ето. нови и... Тук ви се показва и тук може да го спрете. Тук може да пускате еди какво си. Не знам, ви го штракате, така. Отидете на десктоп. Отидете в старт и как се инсталират игри, сега ще ви покажа. Влизате в магазин. Влизаме. След това чакаме да заради. И след като заради, ще ви покажа как заради. Така, примерно, топ безплатни. Най-актуални. Има топ безплатни игри. Тук. Има всякакви. И така. Топ безплатни. Най-актуалните. Чакаме заради. Вече, примерно, си избираме нещо, ама какво си избираме? Ще си избера The Big Picture. Така, след това, нали, то вече трябва да е безплатна. И вече натискате тук инсталирай. Вече чакате тук да се заради, нали? И след това, като се инсталира играта за 4-5 секунди, възикам се, няма и минута. Зависи колко е голяма играта. Вижте коя игра има, Soulcraft. Значи, сега като се инсталира. Сега като се инсталира, ще ви се покаже ето тук. Хващате и я слагате. Примерно е тук. Ето тук. Хващате, отваряте си, само че аз не знам какво отваряте. Някакви картинки. От земята. Не знам, че отваряте с картинки, по тях си четете. Добре, гасим. Вече имате съобщения, карти, камера. Това игри ето го и Xbox, Smart Glass. Не знам, преди беше лайв. Това си го свалих вчера, сигурен. И тая игра. Свалих си ги да видя и тук има Minecraft Repair. Не знам как се чете. Така, значи вече не ви интересува нищо. Отидете си на десктопа и искате да си инсталирате игра от някъде другаде или някаква програма. Влизате. Само да ви покажа, вижте по-различно от Windows 7. Виждате как е тук на C-то, вижте каква картинка. Не съм сигурен дали е по-различно, защото вече съм много време с Windows 8. Изтегляли файлове и примерно към студио търсим инсталационен файл. Отваряме го. Някой, който това би трябвало да е. Мисля, че